Я. Клиентът пак звъни. Каза, че нещо не му седи. Аз си мисля, кое е точно? Дизайнът или реалността? Отварям мейла, спешна промяна. Ново лого, нова кампания. Брифът казва чисти и смело, а после по-шарено, ама по-бело. Да се направи логото по-голямо. Звучиш сериозно, но брат, това е драма. Много празно ми седи тука. Добре бе, дай да сложим луна и флейта от скука. Дизайнер съм, живея в фигма. Цел плюзет ми е лична стигма. 5 ревизии без заплащане, но стилът ми за възхищение. Две успоредни линии да се пресичат помежду си. Чук го и паднах от стола, човече, чуй си. Направи червена линия с зелен маркер. Брат, това е грях, моят чартер. Да е минимална, ама да блести. Да е просто, но да крещи. Всеки шеф е арт, директор в зум, но цветният вкус е чист бум-бум. Дизайнер съм, живея в фигма. Цел плюзет ми е лична стигма. 5 ревизии без заплащане, но стилът ми за възхищение. Дизайнер съм, живея в фигма. Цел плюзет ми е лична стигма. 5 ревизии без заплащане, но стилът ми за възхищение. Всеки клиент с мен е тежко. Нещо не ми седи човешко. Може ли да сменим иконата? 5 минути по-късно, върни предишната. Животът на дизайнер е като фристайл. Всичко се сменя, мулт, фонт, файлно. В края на деня без пиксел и стил света би бил просто PowerPoint kill.